Хайде, Симона, иди се присъедини. Хайде всички, изпейте нещо за 7-ми клас. Ето е Мария, Марийката. А това съм аз. Това е... You miss American Dream. Добре ли си? I miss American. Мене Някой да вземе... Чакай, вземи. Сега ще изпеем с нашата авторска песен. Не, Симона, вземи ти, за да... Не. Тя черната коза. Айде, изпей ни черната овца. Не. Аз тук. Аз сам си избрах тази съдба. Вечната черна овца. Аз сам си... Давай, Симона. Не, аз не мога. Вечната черна овца. Снимайте Симона, моля. Айде. Мими сега се говори по телефона. Ето, дами и господа, си имаме Бритни Спирс, как говори по телефона. Кажи хай. Хай, Бритни! What are you doing? Тя е тук с приятелите. Не, тя не е... Това се другираме, всичко правиме. Тя не е... Дами и господа, това не е Бритни Спирс, това е заблуждение, това е Линдзи Лон. Ето, пуши трева. Това е на възможностите. Тя прави злото на хората. Пуши трева. А тя... Как мислите за вашата приятелка Линдзи Лон? Това не е ли Бритни? Не, аз съм Бритни. Ага, не ми че. Еми тя е малко пуши, бате и така. Ей, дай малко трева, малко пресна трева. Откъде я направя? Ето, тук сега говори по телефона. Виждате ли я? Виждате ли я? Сега говори. Ей, Линдзи! Say hi! Hi! Това е най-добрата луда приятелка на Линдзи Лон. Тук си береме тревата. Дай малко цел клон. Вкусна ли е тревата? Извинете ги малко, но те са малко фотовци, нали знаете? Hi, I'm Britney Spears. I'm Mrs. Lifestyle of the rich and famous. You want a piece of me? I'm Mrs. Oh my God, at Britney Shamus. You want a piece of me?